Здравейте! Мерси, че се присъединихте към нашия безплатен курс, кратък курс към Copilot, как да използваме Copilot във всички Windows приложения, така че да спестяваме време и да сме по-бързи и по-добри всеки ден. Преди да започнем работа, моля абонирайте се към нашия канал, защото всяка седмица ви показваме безплатни уроци, как да използвате различни AI инструменти, как да сте по-добри във вашия бизнес, маркетинг и всички други кариерни начинания. А сега да се захващаме за работа. Copilot е част от Windows приложенията, но то само по себе си не е необходимо да го ползвате като отделно приложение. Да, след малко ще го отворим като отделно приложение, но за мен то реално е по-полезно, когато отвориме друго приложение. В момента съм отворил една статия, отворили сме Edge браузъра, тази иконка тук, и както виждате статия, как можем да правиме най-важните съвети за маркетинга на модерния онлайн магазин. Супер, нали? Обаче много често статията може да е много дълга, да нямате време или да искате да разберете най-важните неща. Ако сме отворили в Edge, тук отстрани ще видите иконката на Copilot, кликвате на нея Copilot и може да помолим Copilot да ни обобщи тази статия. Можеш ли да ми обобщиш статията и да ми извадиш трите най-важни точки. Добре. И така Copilot изважда за нас. Не е необходимо, както виждате, е доста дълга статия. Не е необходимо да четем всичко, ами да прочетем обобщението. Статия разглежда най-важните елементи от маркетинга. Подчертава само създаването на сайт не е достатъчно. SEO оптимизация, активност в социалните мрежи, работа с медиите, трите най-важни точки, качествено съдържание, добра ползваемост на сайта, описания, снимки, видео, блог, SEO оптимизация и активност в социалните мрежи, добра видимост, търсачките, правилни избори и т.н. Но реално какво ни позволява Copilot? Не само да обобщаваме дадена статия, ами ние може да задълбочим. Ето реално, например, представете си, не знаем какво означава SEO оптимизация и можем да попитаме Copilot какво означава SEO оптимизация. И то ще ни, например, или някакъв въпрос, ако имаме по дадената статия, можем вместо да излизаме в Google, да ползваме много табове и да се загубим, можем тук да разберем допълнителна информация, така че да бъде по-полезно съдържанието на статията, която сме се запознали. Ето и тук виждаме основни видове SEO оптимизация, on-page, off-page, локално SEO, e-commerce SEO. Нали? И ни дава линкове, където може да прегледаме откъдето е взело информацията. Окей? Добре, супер. Обаче може пък да сме прочели цялата статия и да искаме сега да потърсим други новини. Не е необходимо да отидем в Google и да търсим още линкове, ами може да кажем, можеш ли да ми извадиш 5 полезни линка на темата за модерния онлайн маркетинг. Добре, и сега изчакваме Copilot да ни генерира полезни линкове. Ето, 30 най-добри маркетинг ресурси, стратегии, ето тук има една, нека да отворим тази. Отваряме тази, изчакваме тук Cloudflare, обмисля дали сме човек. Човек сме, въпреки че Copilot не го препоръча. И виждаме тук една статия за маркетинг. Аз нямам проблем да я разбера на английски, но да кажем, че вие не знаете английски и Copilot може да ни помогне с това. Знам, че е много подобно с Google Translate или нещо подобно, но тук може да помолим извади ми най-важните точки на български. Добре, и в момента ще ни извади най-важните акценти на български. Маркетинга се развива бързо, нужни са актуални ресурси. Ресурсите са разделени по ключови области. Социални мрежи, маркетингова стратегия,
фокус върху практични и доказани модерни. Силно застъпена е темата за AI и автоматизация. Препоръча се активно учене. Добре. Да кажем, аз имам онлайн платформа за курсове. Можеш ли да ми извадиш и да ми дадеш идеи за топ 5 действия, които да приема, които да започна на базата на тази статия. Добре. И изчакваме. Като предимство на Copilot е, че получаваме и интеграция между различните между различните приложения. В случая, ето той ни генерира някаква стратегия на действията, като сега можем да го помолим. Добре, подай ми тази информация в Word, за да я запаметя на компютъра си. Добре. И не е необходимо вие да копирате, да правите някакви сложни неща, ами автоматично то генерира Word с Marketing Actions. Тоест реално може да помолиме обобщението да ни го извади в Word, така че аз имам, например, на папка на компютъра си, където си слагам най-интересни статии, такива полезни съвети. Добре, и ето статията е готова. И направо може да се прехвърлим към следващия ни урок, как да използваме Copilot в Word. Ето, отвори ни се тази статия, информацията, която Edge ни отвори, и виждате тук имаме отново иконката на Copilot. Кликаме единия вариант можем от самия Word, но ще ви е по-лесно, предполагам, тук от иконката. Кликаме на Copilot и може да го помолим, понеже, както казахме преди, представяме, че не знаем английски и казваме, или трябва ни стратегията на български да я споделим с колегите си, може ли да ми преведеш тази стратегия на български език отдолу. Документ. Добре. И ето то ще извади информацията и ще ни я извади на български. Като тук съм забелязал, че не работи много добре. Добави превода в документа. Да видим да ще го добавя, защото не винаги ме слуша. За съжаление, в момента не мога директно да редактирам или добавим съдържание в вече отворения документ в WordMess. Това предоставям превода по-долу, който може лесно да копирате. Да, както ви казах. То не се кефи много да не слуша какво правиме, но пак ни свърши работата. Копираме текста и си го поставяме отдолу. Като това бих казал, че превода е, може би, неинтересната апликация. По-скоро това, за което можем да го накараме, е, например, да избереме тази информация и да помолиме разпиши по-конкретен план в, да кажем, една страница, как да подходя по този как да подходя по тази тема. И кликаме, и в момента Copilot ще разработи тази подточка, ще я развие с повече конкретика. И както се вижда, не се налага, ние нищо да правиме, а автоматично Copilot разписва съдържанието и вече, например,
да кажем, ето имате идея, ще започвате бизнес, ама вие нямате идея какъв да бъде маркетинга. И като напишете задача за месеца в Word, целта ми е да правя повече маркетинг на моя бизнес и можете по този начин да поискате от Copilot да ви разпише задачите в подзадачи. После, когато нещо не знаете, може да поискате от него да ви обясни дадения проблем. Или да ви го преведе, както в случая преди малко. Друг начин, по който може да използваме Copilot в Word е да кажем, когато ние пишеме някакъв вид текстове и съдържание. Аз почти винаги, за съжаление, още от малък не ми се е отдавало да кажа не ми е било най-голямата сила да пиша текстове и съдържание. И затова в момента Copilot и ChatGPT и всички тези AI инструменти са любимия ми начин да мога, когато напиша някакъв текст, да го помоля да го направи по-разбираем, да бъде граматически верен и по този начин бих казал, че ми се е вдигнало много нивото на работа, защото да кажем, силен съм в математика, силен съм в комуникации, в други неща, но писането просто не е било моето нещо. Ама Copilot вече ме прави много силен и в тази посока. Ето сега да приемем, че тук отдолу подготвям оферта за маркетинг. Да, нека да нова страница, да. Здравейте, изпращам ви. Мога да направя грешно, видео нарочно. Оферта за маркетинг, за Facebook маркетинг. Сега ще го направя възможно най-грозно, за да може да видим какво ще се случи след това. За Facebook маркетинг цената е, да кажем, не знам, 1000 лева на месец. Ние ще правим всяка седмица публикации. Някакъв булшит си измисляме тук. Публикации. Всеки месец пускаме рекламни кампании. Нека направим една среща, където да обсъдим. Както виждате, наистина не пише. Не, пише по-добре, но сега в случая е за целта на приложението. Просто пише някакви произволни изречения, за да може да видим как ще се справи след това Copilot с тази задача. Да обсъдим как можем да сме максимално полезни. Добре, поздрави, Адриан. И сега, избираме този текст, кликаме тук на Copilot и какво искаме? Има автоматично пренаписване. Може да кликнем директно на някои от основните команди. Ето, изпращам ви нашата оферта за Facebook маркетинг, месечна такса 1000 лева, като всяка седмица Ето как изпращам ви оферта за Facebook маркетинг, а той ви го пренаписа, ето поправи ни грешката V, както знаехме, че трябва с голяма буква, преправи ни Facebook да бъде изписано правилно, месечна такса 1000 лева, като всяка седмица ще подготвим публикация, а всеки месец ще реализираме рекламни кампании. Бих предложил да организираме среща, на която да обсъдим как можем най-ефективно да бъде. Да. Но тук може да кажем, може да я заместим или може да продължим комуникацията, направи съдържанието по-дълго. Да кажем. Ето, и сега вече имаме малко повече текст и може да кликваме заместване или вмъкване отдолу. Но в случая заместване беше окей. Бих ви препоръчал да кликате вмъкване отдолу, защото така ви се запазва оригиналния текст, тъй като понякога всички тези AI инструменти правят грешка и може да погледнете какво сте си написали отгоре, за да може да си го копирате. Винаги четете внимателно каква информация изкуственият интелект е изработил за вас преди да изпратите на клиент, защото може да станете някаква грешка, например да му предложите плащате 1000 лева и аз до живота ще работя за вас, което не е реалистично, така че внимателно четете какво точно изкуственият интелект е измислил, за да ви помогне. И
както видяхме преди малко, аз написах 2-3 изречения. Със сигурност, ако правите бизнес оферти или по-сложни, да кажем, писане на книга, по-сложни текстове, аз бих ви препоръчал вашия промпт, т.е. въпроса, който задавате, да бъде минимум с тази дължина, ако не и по-дълъг, да разпишете максимално вашите идеи, анализ, всичко и вече по-скоро изкуственият интелект да го направи по-продаваем продукта, услугата, а не да бъде фокуса то да измисли информацията за вас, защото без да има ясна картинка написана от вас, вие няма сте доволни и няма да имате резултата, който търсите. Окей? Но това не е точно курс за как да задаваме точни промптове, а по-скоро как да използваме Copilot. Както видяхте, в Word можем със сигурност да е доста полезен, да преработва текстове, да добавя параграфи, да коригира текстове, да ни дава идеи. Имаме много Като тук може да видите, че може и да диктувате информация. Това бих казал, че имам много приятели. За мен реално не бих казал, че ми е любимо да диктувам, но много хора, които не обичат да пишат, вместо да пишете информацията, може да издиктувате вашия въпрос или да издиктувате текста, все едно си имате лична секретарка и то да я разпише за вас. Окей, да продължаваме напред с следващите инструменти. Следващия инструмент, който ще разгледаме, това е ето тук в менюто. Ако сте на Windows 11, най-вероятно имате Copilot иконката. Това е нещо подобно, да кажем, на ChatGPT. Само може би от тук ще кликна един празен документ, за да можем да не разфокусира информацията. Но търсиме Copilot иконката долу, както я виждате, тя е подобна тук. Това е Windows бара долу и кликаме на Copilot иконката. И това, което ще видите е, че имате вече асистент за изкуствен интелект и вътре в самия Windows. Като тук по същия начин, както в браузъра, както в Word, PowerPoint и в другите инструменти, може да задавате всякакъв вид въпроси. Ето първия въпрос, който може да зададем е какво ще бъде времето в София през следващите 10 дни. Видим. И получаваме прогноза за времето. Мисъл, не бих казал, че не е удобно. Т.е. може за лични въпроси. Планирам пътуване до Тайланд. Кои градове би ни препоръчал да посетим? Цък и т.е. реално може да го използвате като асистент за всяка вид информация. Директно от копчето долу, спестявате си много време. Отново може да диктувате вашите въпроси, ако бихте желали. По-интересното е, че може да го използвате за генератор на изображения. Искам да направя пост за социалните мрежи. Може ли да ми генерираш изображения от турист, да кажем, в Пукет, което да кача. Добре. В моя Facebook, да кажем. Опс. И сега може да ни генерира изображение. Добре, докато чакаме да генерира изображение, исках да ви споделя, че сме решили от Topony, освен нашите курсове, които предлагаме за AI, за Excel, за всяка вид различни инструменти, сме решили да направим една общност, с която да се подкрепяме, всеки от нас да използва повече изкуствен интелект, да може да автоматизира бизнеса си, да автоматизира работата си, като за първите 100 записали се, ще предложим цена само от 100 евро, глупости говоря, 10 евро на месец. Тоест,
срещу 10 евро вие имате възможност да се запишете. Това е оферта, само ако успеете до края на януари, като общността ще започне от 15 февруари и съответно след края на януари цената ще се покачи. Ще приложа един линк отдолу към страницата на нашия сайт Topony, където може да се абонирате за ако искате да се развивате с изкуствен интелект и да подобрите бизнеса и уменията си. Ето виждаме тук една снимка от Phuket за нашите социални мрежи, като разбира се, ако бяхме дали наша снимка, изкуствен интелект ще да приложи нашата снимка в место, нали, този фалшив човек, който и да е той, така да го кажем. Добре, следващия инструмент, който искаме да разгледаме е PowerPoint и най-накрая Excel, нашия любим инструмент, който показваме в много от курсовете си. Често казано, не бях ползвал PowerPoint презентациите си. Повече напоследък се наблягам, нали, на гама презентации с изкуствен интелект или на някои други, но бях впечатлен от възможностите на PowerPoint с Copilot. Отваряме, ето това е началния ми екран, ако ползвате Office 365. Много е важно, че всички тези инструменти са достъпни за мен, защото си плащам за Office 365. Много от работодателите плащат за Office 365, така че би трябвало на компютъра си на работа да имате достъп, като в момента това е дори личен профил, не е служебния ни профил и пак имаме достъп. При личния профил беше нещо типа на, сега ще ви излъжа силно, 8 евро на месец, нещо подобно. И може да добавите и в семейен профил много до 4-5 човека, така че сравнително ефтин начин да достъпите многото възможности на Copilot и да работите по-бързо и ефективно. Окей? Влезли сме в PowerPoint, т.е. ако ползвате версия 2019, 2018 или някой сте купили софтуер, тогава най-вероятно със сигурност няма да може да бъде такова Copilot, а трябва да си изтеглите Office 365. Добре. Нека да погледнем създаване на презентация с Copilot. Сега, какво иска от нас? Просто аз бих казал, че това е една от гениалните опции, защото тук разписваме какво е нашето задание. Добре, да кажа, трябва да подготвя презентация на фирма за ергономични офис столове, които ще ходят, защото фирмата се готви за изложение в Пловдив, да кажа. И трябва да презентират високото качество и удобство на продуктите. Фирмата се казва Столове XYZ, да кажем, измисляме си нещо. И има високо ниво на обслужване. Добре, ето това е някакъв кратък промпт. Разбира се, вижте, дава ни до 2000. Тоест, може да, какво прави обикновено? Отивате на вашия личен сайт, копирате си описанието на фирмата от сайта, отивате, да кажем, на вашата страница на услугите, копирате описанието. Тоест, може да подготвите много по-дълъг промпт, без никакви усилия, понеже това е измислена фирма, няма сайт, няма описания, текстове. Тоест, реално се налага да напишем на ръка текста, но може да напишете много автоматизирано и лесно много дълъг промпт на базата на информация, която вече имате налична и готова, и така да получите по-точен от мен отговор във връзка с генерираната презентация. Сега, реално всичките инструменти за създаване на презентации, те ще ви дадат няколко стъпки
при създаването на презентация. Първата стъпка е структура. Не си мислете, че това е финалното, което получавате, само тези текстове. Не, първо то трябва да измисли структура на нашата презентация и вече на следващата стъпка то ще генерира самите слайдове. Тук може да се изберете нещо от тяхните, ама искаме то да ни препоръча. Тук може да избереме дали изображенията са налични или то да ги генерира. Искаме то да ги генерира. И кликаме генериране на слайдове. И виждате, изкуственият интелект ще генерира нашите слайдове. Това, което е изключително интересно, е колко добре и професионално е подредбата на самите слайдове. Аз по никакъв начин не бих казал, нали, че получите крайен продукт, няма да трябва да отделите никакво време, но сами знаете, ако сте правили презентации, колко е досадно да штракате, добавяте снимки, добавяте текстове, добавяте 1 милион неща и накрая всичко изглежда като някаква елха, която сте декорирали и децата са ви нахвърляли едно върху друго. Със сигурност, нали, докато в случая вие получавате една готова структура и можете само да замените снимки, само да направите разни неща. Сега, за не ви губя времето, докато се генерира, само ще паузирам. Ако искате всъщност, вместо да чакаме, защото ще отнеме време, нека да се отидем на Excel и ще се върнем после тук да видим дали е готово като информация. Окей, подготвил съм за вас един Excel. Да ще ви го сложим, само да... Само секунда. Добре, то почти е готово, да. Ето, готово е всъщност и няма да се налага да се връщаме след това. Запазване. Ето вижте нашата презентация, стол в XYZ, ергономия и комфорт и тук виждаме различни слайдове, които изкуственият интелект е генерирал за нас. Добре. Аз бих казал, нали, ние не сме му задали цветове, не сме му задали такива неща. Може да бъдете доста по-конкретни, когато генерирате вашия въпрос, но бих казал, че много от слайдовете, ето този слайд, са доста интересни и може да ги използвате, като със сигурност, например, този слайд, аз бих този и този мога да го оставите както са така, а тук, например, да качите снимка на вашия стол. Тоест, реално не си го представите това като нещо, което ви дава финална версия, а което ви дава основа и вече върху тази основа в рамките на половин час ще седнете, ще си докоригирате текста, ще си качите снимките и т.н., за да може да изглежда вече завършена самата версия. Окей, нека се връщаме тогава и да захващаме за работа с Excel, нашия топ любим инструмент. Мое лично мнение, убеден съм, че за много от вас не е нещо, което ви харесва. Сега, както виждате, както в другите програми, ако ползваме Office 365, имаме тук иконката на Copilot, където тук излиза познатия вече за вас чат и можем да задаваме въпроси върху нашия Excelски файл. Тук има много важно условие, което се различава от Word и от другите инструменти, Word, PowerPoint, че те работят дори да не са качени в OneDrive облака, докато при Excel, за да получавате помощ с самия файл, а не просто съвети на празно, трябва ето тук да кликнете на това копче автоматично записване. Отново повтарям, това е важи само за Office 365, защото ако не сте на Office 365, това няма да видите, няма да имате тази опция тук. Но е така, когато е тикнато, имате тикчето в зелено, това означава, че файл е запаметен в облака и може Copilot да ни помага с обработката на този файл. Окей? И тук нека да ви покажа различни формули. Например, искаме да намериме минималната единична цена. И може да му кажем, напиши ми формула за минималната единична цена.
И веднага, нали, получаваме генериран въпрос и имаме как да включа количество в формулата. Това е малко странно, но имаме, ето е формулата, ни излиза min b до b. Тоест реално можем да си я копираме. Копираме си я формулата, поставяме я тук и виждаме, че то ни е дало колона B е датата, т.е. реално това е глупост. Както ви казах, изкуственият интелект не винаги работи като хората и затова може да напишем не единична цена е колона F, колона F, моля дай ми минимална цена за F. Ето и получихме отговора, че с новата формула или не, секунда само. Малко ми е досадно с тези препоръки, защото не се вижда отговора. Не знам защо така. Добре. В случая само. Моля, презредете файла или го качете отново, за да мога да намеря и изчисля минимална стойност колона F. Ако искате други въпроси, като цяло, както ви казах, е доста досадно. Чакайте да отворя файла отново. Добре, отворих файла отново, да тестваме. Отваряме, кликаме на Copilot и искаме отново, сега ще му зададем същия въпрос. Как да намеря минималната единична цена от колона F. Да видим. Въведе. Добре. Тук само, че е супер досадно наистина с тия предложения, защото едва се вижда отговора. Кликаме и копираме формулата в колона F. И виждаме вече най-накрая, като му казахме, че е колона F, той ни написа формулата. Окей, можете да използвате и по-неточна информация. Например, искаме индустриална рамка Pro и да питаме, може ли да намериш броя продажби на индустриална рамка Pro, като количеството е колона E. Някой път се справя по-добре, друг път изобщо не се справя, затова нека за всеки случай му кажем какво точно търсиме. За броя продажби, това е count if трябваше да бъде, но отново е счупено. Както ви казах, целта на този курс не е да ви заблуждавам колко е гениално, но да ви покажа нали, самата истина. Сега дайте ми секунда, ще го отворя в браузъра да видим дали ще се справи по-добре. Мога да го питам, може ли формула, която да изчисли това, имената на продукта са колона D, а количеството колона E. Според мен има някаква драма с качването на самия файл. Да, както казахме, много е досадно. Само, че трябва да му кажем, искам сумата за колона E. Когато продукта е този.
както виждаме, в момента Excel Copilot се изложи супер много. Имал съм като цяло много по-добри попадения, затова ще се опитам да ви запиша съвсем отделно видео, което да ви кача безплатно, как да го ползвате. Както виждате, в момента нон-стоп то ни дава една и съща грешка. Въпреки, че това до сега рядко ми се е случвало, обикновено то си има достъп до файла, а в момента нон-стоп то ни дава една и съща грешка. Добре, сега искам нещо да направя. Добре, ето, дори го попитах в OneDrive в качения файл и отново то зададе същия глупав отговор. Може би самия файл нещо му харесва. Я да попитаме, можеш ли на базата на файл този, нека го копираме, и лист поръчки клиенти да ми добавиш графика с поръчките на база общата стойност. Да видим дали сега ще благоволи този файл да го отвори. Добре, създаваме нов файл. Направо го правим така. Копираме го, кликаме New Blank Workbook, която би трябва да е автоматично онлайн, защото работим в браузъра. И да тестваме отново, защото това сигурно не трябва да работи така. Но виждате, че все още тези инструменти и технологии не са измислени супер добре и затова се случват такива неща. И когато вие тествате, не трябва лесно и бързо да се отказвате, а трябва, да експериментирате. Окей. Добре, нека да кажем отново сега. На база на текущия Excel направи графика за поръчките в този лист, като гледай обща стойност. Добре, да видим сега дали ще се справи. Файла се казва bulk10. Както виждаме, той е повреден, въпреки че тук що го създадахме, е повреден. Да. Наистина, да, за момента единството, което може да направим е да му копираме тази стойност и да му кажа, напиши ми формула, да му копираме таблицата и да му кажем, напиши ми формула, която да намери броя, сумата на поръчките за продукт, да кажем, ето тази. И то ни дава формулата. Тоест, реално, когато Excel ви даде, че няма достъп до вашия файл, който е качен при тях по някаква странна причина, за която ще ви направя едно допълнително видео, можете да избегнете това, като копирате табличката, която искате да му дадете, я поставите тук в самия Copilot и да зададете информация по него, въпреки че би трябвало самото то да си я прочита, когато е качено в OneDrive, както го е правил много пъти, но днес явно няма да ни се отвори късмета. Ами мисля, че разгледахме доста полезни начини как може да използваме Copilot, ще говоря.
така че да ни отговаря на всякакви въпроси в различни Windows приложения, да пишем текстове, да смятаме с формули и всичко да бъде без смисъл от наша страна, а да сложим тежката работа върху Copilot. След като копирах данните в нов Excel, почна да проработи Copilot, да може да работи с данните. Просто ги създадах нов Excel в OneDrive и копирах данните. Както преди малко видяхме, имаше някакъв бъг в системата. Както казвам, не работи много гладко. И вече може да питаме въпроси по самите данни. И тук, например, искам да питам: може ли да ми извадиш клиента с най-много продажби и неговия оборот от обща стойност и клиента с най-малко продажби и неговия оборот. И така вече можем да задаваме въпроси директно по самите данни, без да пишем някакви сложни формули. Изчакваме, То ни дава инструкции. Естествено, че отново се обърка. Не е дадени данни. Примерен резултат на база анализ на данните. Клиент с най-голям оборот, Balkan Retail Group, приблизително 900 000 лева оборот. И тук го проверих, че то реално се бърка, защото като избереме Balkan Retail Group, оборота му е 2 461 000, а то смята, че е 900 000 лева. Клиент с най-малък оборот е Urban Дистрибуция. Дайте да видим. Urban Дистрибуция. И стойността според тук е 1 738 114. Да, както виждате, реално анализа, който прави Copilot в случая не е достатъчно добър и е по-скоро целта е да заложите на Copilot да ви напише на база на наличните данни: дай ми трябва как да създам, например, обобщена таблица с данните от колона А до Г и да видя клиентите подредени по оборот. Реално Copilot в случая в Excel ви е много по-полезен да ви изважда самите данни, отколкото да прави анализа, защото по този начин ще допускате грешки и няма да получите резултата, който търсите. По-скоро като го попитаме този въпрос, той ви казва: маркирайте всички данни от колона А до Г, т.е. слушаме го, маркираме всички данни само си изчисти филтъра, от А до Г, отивате на вмъкване, след това обобщена таблица, кликате и то ви дава тук изпуска, изберете нова работна таблица, след нов работен лист, не е много точно, и след което ни каза в новата обобщена таблица поставете клиент в секцията редове, поставете обща стойност в секцията стойности. Поставяме клиент в секцията редове и обща стойност в секцията стойности. И вече виждаме, ето Urban Дистрибуция е познало, че е клиента с най-малко поръчка, Balkan Retail Group, което смяташе, че е най-големия ни клиент, всъщност е третия по големина. Окей? Тоест, реално много по-лесно е да следвате инструкциите и да използвате Copilot да ви помогне да напише вашата формула. Напиши ми формула да намеря уникалните стойности на клиентите и отделна формула, ако уникалните стойности на клиентите
са в колона К, какви са техните обороти. Да видим дали ще справи с тази задача. Добре, ето ни е първата формула. Е unique. Слагате тук формулата unique. И получавате уникалните стойности. И следващата формула е, ако е колоната К, поставих я на грешно място, ще я сложим тук. И следващата таблица колона е, ако уникални стойности са К, тъна, и ни дава тази формула, която поставя на тази формула в клетка L2 до първи уникален клиент в K2. Поставяме и получавате. След това я копирате надолу на всички уникални клиенти. Само че съм почти убеден, че тази формула ще даде грешка. Защото сметна ни за всеки клиент, но по принцип виждате, че диапазона в случая се сменя с един ред надолу. Това в случая може да не е фатално, но логичното би било диапазона от клетки, които проверяваме, да бъде задължително с с доларчета, за да не се измества като придърпваме формулата. Също и тук. Прави го по най-бавния начин възможен. И тогава, когато дръпнем, тук съм изпуснал едно доларче, може с F4. И тогава, когато дръпнем формулата надолу, вече виждате, че се поправиха числата и получаваме реални стойности, както обобщената таблица. Окей? Както виждате, наистина Copilot ни помогна да сметнем стойностите, но един вид е възможно да доведе и до грешка и за това ви трябват все още някакви познания по Excel, но със сигурност работи в тази посока, а и с ChatGPT реално бих казал, че до някъде също може да се ползва в тази посока и да бъде още по-добър. ChatGPT прави невероятни формули, когато съм го помолил, но в случая това е туториал за Copilot, така че може да кажем, че Copilot е добър асистент, да му обясним с думи какъв е нашия проблем, намери оборотите по клиенти и да ти напише формули, и то да ти даде формулите. Друг е момента, че трябва да разбираш, защото може да те подведе с фалшива информация. Добре, мисля, че това е достатъчно. Видяхме и Copilot в Excel.